американския сериен филм Гръм Фрая. Участват още Крис Леман, Карл Алт, Робин Вайсман, и Патрик Макни в ролята на Едуард Уитъкър. По идея на Майкъл Бърк и Дъглас Шварц. Око за око. Спенс, може ли да поговорим? Разбира се. Става дума за мой приятел Рики Ди Палма. Избягал е от Куба преди няколко месеца заради демократичните си убеждения и дошъл във Флорида. Наложило се е да остави там жена си и детето. Казах му, че ти можеш да му помогнеш. Кели, моментът не е подходящ. Спенс, моля те, не казвай не. Срещни се с него. Ще го доведа утре. Става ли? Запознайте се, поговорете. Какво ще кажеш? Благодаря, страхотен си. Come on!
Извинете. Казах ли ти? Добре. Дай парите на щастник такъв. Аз съм шампионът. Най-добрият. Кой е следващият? Кой иска да опита? Бру. Трябва да навиеш Спенс да участва. Той разби всички, а аз изгубих цяло състояние. Джимми, успокой топката. Човекът каза, че не го интересува. Моля те, разбери, ако не ни възложат договора, банката ще вземе грамотевица. Кога ще ви го възложат? Не издържам повече. Всеки момент. Затова и двамата сме малко нервни. Бру, какво става? Къде е приятелчето ти? Не го виждам. Да не би да се оплашило, че ще го размажа. И да се е скрило в дън земя. А, бру, кажи. Ковалски. Никой не ти е казвал, че имаш ужасно лош дъх. Ковалски, не. Не дей. Настинал съм лошо. Може да е бронхопневмония. Нали не искаш да те заразя? Ковалски, ела тук. Да вървим. Къде тръгна? Ела тук. Дай една целувка. Казвам ти, от Уотърдейл разби всички. Няма да участвам. Как така няма? Ти си най-добрият. Нашата гордост. Това е нашият плаш. Нали няма да оставиш Ковалски да дойде тук и да ни унижава? Твой дълг е. Оставете ме на мира. Извинете. Здравей, гълъбче. Да не те шубе. Страх те е да не се издъниш. Ковалски, връщай се в пещерата. Какво трябва да направя? Да ти хвърля малко пясък, а? Исках само да премерим сили. Да започваме. Джимми, ела тук. Вземи. Супер! Давай, Спенс! Извинявай. Извини се. Извинявай. Добре ли сте? Елате. Ще ви взема соба. Браво, Спенс. Беше страхотно. Спенс, внимавай. Идва за теб, Спенс. Гадно копале. Разкари се. Джимми, донеси лед. Ако заловят жена му и детето му, ще ги държат като заложници, докато Рики не се върне в Куба. Ако го направи, ще го екзекутират. Защо? По време на бягството му войници са убили партньора му. Те твърдят, че Рики го е убил. Иска да задържат жена му и детето му и да го принудят да се върне, за да бъде съден за убийство. И да сложат край на движението за демокрация. Виж какво, грамотевица не е напълно готова. Не всичко е в изправност. Напротив, всички уреди работят. Автопилотът? Функционира. Кубинските радари няма да ни засекат. Достъп до сателита? Имаш го. Гарантирам. Назови един случай, когато съм ти обещал техническа подкрепа и не си я получил. Панама. Като изключим Панама, назови един случай, когато съм ти обещал техническа подкрепа и не си я получил. Гренада. Гренада не се брои. Тогава нямах добро оборудване. А и това е минало, братле. Слушай, ако успеем, флотът ще трябва да ни възложи договора. Но ако се провалим, няма да разполагаме с грамотевица. Не се бях сетил за това. Спенс, правителството не може да му помогне. А след бягството на дъщеря му, дори кубинската съпротива не може да изведе семейството му оттам. Ти си единственият им шанс. Спенс. Заради окото е. Това няма нищо общо. Спенс. Извинете. Каквото и да решиш, независимо дали отговорът е да или не, ще разбера и никога няма да те разпитвам. Нито пък Енрике. Кели, отговорът е не. Ще го съобщя на Енрике лично.
За мен е чест да ти помогна, приятелю. Благодаря. Да отидем в колата ми, за да ви благодаря. Хиляди благодарности. Запази ги за момента, когато жена ти и сина ти ще се с теб. Имаш ли новини от тях? Да, разбира се. Ще ви чакат на Южния Кейн, Пуерто Манати, утре, по обяд. Знаех си, че ще се съгласиш. Ще доведа жена ти и сина ти. Имаш думата ми. Нали, братле? Разбира се. На здраве! След 5 мили навлизаме в кубински води. Автоматична трансмисия готова. Циркулярно детектиране готово. Всичко е наред. Предупреждавай преди да кихнеш. Разбрано. Ще кихна. Извинявай. Още 2 мили и сме в кубински води.
Сега да те видим. Преминаваме на автопилот. Трябваше да дойдем през нощта. Не се тревожи. Всичко ще е наред. Няма да има проблем. Гарантирам. Радарите няма да ни засекат. Това, за което се тревожа, е какво ще видиш с това око. Аз виждам по-добре с едно око, отколкото ти с две. Значи затова видя юмрука на Ковалски, когато те фрасна. Ще се оправя с него, щом се върне. Не се тревожи. Око за око. Автопилотът работи. Да, вече сме незабележими, приятелю. 3, 2, 1. В кубински води сме. Готово. Никой не ни вижда. Няма никакви радиотрансмисии около нас. Нищо. Абсолютно нищо. Всичко върви по план. Точно както гарантирах. Какво правиш? Подсигурявам гаранцията ти. Неисправност в системата Стелт. Радарът може да ни засече. Какво? Стават такива неща, знаеш го. Казах ти. Това не е шика работа. Добре, издъних се. Съжалявам. Ще отменим мисията. Не, няма. Спенс. Там е пълно с разярени, непобедими комунисти с огромни автомати, които вече знаят, че пристигаме. Обещах на Ди Палма да измъкне жена му и сина му оттам. Цялата кубинска армия ще бъде вдигната по тревога. Няма значение. Ако ги заловят, ще принудят Ди Палма да се върне и ще го екзекутират. Ще вземем Мариел и Алфредо, както планирахме. Спенс. Защо ли изобщо споря с теб? По-добре да направя нещо. Хайде, съкровище. Хайде. Сателитът локализиран. Компютърен хакер, това е нищо. Все едно мравка върху задника на слон. Сателитен хакер, това е съвсем друго нещо, приятелю. Не само да проникнеш в системата, но да я управляваш. Да. Как се поступва в такива ситуации? Както обикновено. Не спири да търсиш. Добре. Готово. Пуерто Манати. Крайната ни цел. Виждаш ли войниците? Гръм ще унищожи всеки, който стреля по теб. Нещо повече, всеки, който насочи оръжие срещу теб. Като в рекламите с паста за зъби. Нали знаеш какво прави флоурът с зъбната плака? Обикновено сравнени. Просто ми кажи, ако ме заплашва нещо отляво. Добре, братле. Thank you.
Спенс, става много напечено. Сигурен ли си, че искаш да отидеш там? Просто ме прикриви, братле. И не кихай. Готов ли си? Да. Като кажа старт. 3, 2, 1. Старт! Бру, погрижи се за скутера. Аз отивам там. Добре, братле. Въоръжена охрана. Спенс, побързай, цяла флотилия руски канонерки се насочва към нас. Ще се тук след 8 минути. Побързай! Привлечи вниманието им. Какво правя според теб? Целта е наблизо. Спенс, приближават вляво от теб, на около 200 метра. Трима са, внимавай! Марио, стойте близо до мен. Как е мъжът ми? Добре, скоро ще сте при него. Да тръгваме, хайде. Откриват огън. Така ли? Сега ще видите. Бум! Спенс, внимавай. Приближават отляво. Разбрано.
Бру, изпрати скутера. Хайде. Разбрано. Тръгва към теб. Наведете се. Скачайте. Измахни ги оттам. Ще те прикривам. Чакам ви извън залива. Целта е набелязана. Добре сме. Сигурни ли сте? Да. Добре. Марио и Алфредо, вързани ли се здраво? Изключваме автопилота. Изключане. Виж това. Чувствам се като неподвижна мишена. Трябва да се измъкнем по най-бързия начин. Ще ни преследват, докато сме в кубински води. Да побързаме. Добра идея. Максимална скорост, когато каже. 3, 2, 1, старт! Повреда в микроохладителя, опасност. О, не. Не дей, скъпа. Хайде, стигни се. Ти си върхът. Нарядайте се заредени. Ще ни улуча, човече. Брут те обича. Брут те обича. Като в доброто старо време във флота, нали? Да им покажем какво можем. Дадено! Какво те прихваща? Вече не сме в кубински води. Отървахме се на косъм. Съжалявам. Не е толкова просто. Може да е смесителят, може да е серпентината. Ще го оправя още днес. Не се тревожи. Ще го поправя. Бъди спокоен. Не съм спокоен. Спенс. Спенс, чуй ме. Знаеш ли какво казах на Кели, когато си говорихме за теб? Няма значение колко време ще ти отнеме. Важното е колко далеч ще стигнеш. Цитирай ме, ако искаш. Не, благодаря. Върви при баща си. Скачай. Внимателно, госпожо. Ще ми помогнеш ли? Стига, човече. Арке, здравей. Тревожих се за теб. Липсваше ми. Бру, здравей. Здравей, скъпа. Сигурно е било лесно. Фасолска работа. 2 и 2, 4. Нищо работа. Край! Губиш! Как е окото ти? Нищо особено. Може ли да видя? Не ти трябва. Настоявам. О! Боли ли? Виждаш ли? Нищо ми няма. Дай 5. Задръж рестото. Не знам как да ви благодаря. И на двама ви. Ако не бяхте вие, семейството ми, сънародниците ми щяха да изгубят надежда.
Те скоро ще разберат какво сте направили. Енрике, благодаря, но не искаме публичност. Властите ще отрекат, че това се е случило, така че да не вдигаме шум. Щастлив съм, че успяхте и се надявам флотът да ви възложи договора, за който се съревновавате. След някое и друго подобрение, надявам се да изберат гръм. Леки подобрения, пасолска работа. Нищо по-просто. Като 2 и 2, 4. Като... изгаряш отново. Не, честно. Между другото, гръм разви ли максимална скорост? Не. Почти. За малко. Да. За много малко. Вие, скъпи мои, бяхте направо невероятни. Но вие ме разочаровахте. Ти беше много лоша лодка. Мислиш си, че можеш да ми покажеш за миг какво можеш и после край? Е, нека ти кажа нещо. Не случайно съм завършил първи по успех в курса си. И не току така бях единственият конструктор на системата R-15 за флота. Ако си мислиш, че можеш да му унижаваш пред най-добрия ми приятел, както направи днес, много се лъжеш. Разбираш ли ме? А? А? Ало? Не те чувам? Дано не се налага пак да обсъждаме това. А сега? На работа. Ясно. Спенс, къде си, братле? Прекрасен ден. Здравей. Решили се. Моля? Взели се решение. Кой? Какво решение? Флотът. Възложили са поръчката на друга компания. Какво? Не може да бъде. Нищо не може да се сравни с гръм. Я да видя. И кой стои за това? Правителството, което защитава бизнес интересите на големите компании. Всичко е политика. Няма значение кой е най-добрият. Това ме вбесява. Опитах се да преборя системата и загубих. Какво? Загубих. Какво? Как можеш да го кажеш така спокойно? Ти вложи всичко, което имаш в този проект. Абсолютно всичко. А това е много. Сключи заеми, продаде всичко, за да покриеш разходите и няма да получиш поръчката, братле. Те ще ти отнемат всичко. Вече го направиха. Следващия петък ще получат гръм. Боже. Трябва да има изход. Няма и ден, в който да не съм се борил. За нещо или срещу нещо. Мисля, че не мога повече. Не можеш ли? Не мога, бро.
Съжалявам. Заболяваме, Бру! Бру! Добре ли си? Да. Кучи син. Бру, съжалявам. Не можеш повече, а? Не мисля така. Просто си крутуваш. Не мога повече. Това не ми харесва. Остави ме, намира. Престани. Изморен си? Не можеш ли повече? Чумай добре. Проляхме твърде много кръв, пот и сълзи заради тази лодка, за да се откажем. Ако това беше синът ти, щеше ли да го отстъпиш без бой? Кажи. Не се предаваш, а? И още как. Нямах време да ти кажа. За малко да забравя. Името Ковалски, говори ли ти нещо? Искаш ли да отида там съвсем сам и да кажа на този задръстен смутеняк, че не можеш повече? Ковалски? Да. Сигурен ли си? Разбира се, че съм. Сигурен ли си? Напълно. Перчи се наляво надясно. Щял да те победи. Да ти даде урок. Щял да ти даде да се разбереш. Загуби! Загуби! Дай ми парите! Давай ги! Аз съм супер! Аз съм върхът! Какво гледаш, бе? Не се смей! Не е смешно! Аз съм шампион! Най-добрият! Какво си ме зяпнала? Така е! Аз съм супер! Да! Виж ти! Кого виждам? Онзи клоун! Какво искаш? Парите ми ли? Здрасти, палячо! Здравей! Да те почерпя ли? Кажи! Какво искаш? С мен ли ще се мериш? За око. Да вдигнем тост. За смелите и доблестни мъже. И за приятелите, които са до теб, когато имаш нужда от тях. Не знам как да ви благодаря. Хиляди благодарности. Нямам думи. Много ви благодаря. Благодаря за всичко. За нищо, синко. Защо не целунеш един герой? Ей, не пипай стоката. Кели? Повярвай ми, не във всичко е герой. Да пием за свободата. Да дойде в родината ми и да трае вечно. За свободата! Глед!
Гледахте епизод от американския сериен филм Гръм Фрая, представен от Диема Плюс. Ролите озвучиха артистите Милена Жепкова, Йорданка Илова, Борис Чернев, Николай Николов, Васил Бинев. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Тони Тодоров. Girls look pretty, ooh, they look nice. I can smell a coco lotion in the air. Cool breeze blowing everywhere. Better start running, 'cause there's a hurricane coming.